Пирингоца Делчев записа първа победа през сезона. Неврокопчани стигнаха до успеха едва в 10-я кръг, след като надиграха у дома носителя на купата Берое с 1-0. Отборът на Пирингоца Делчев записа първа победа от началото на сезона в елитната ни Нюс 7А група. Неврокопчани наделяха с минималното 1-0 срещу Берое в матч от 10-я кръг на първенството, който се игра пред около 800 зрители. Домакините започнаха по-силно матча, но пропуснаха добри положения чрез Марио Близнаков и Георги Петров, а златния шанс за Берое преди почивката пропиля капитана Георги Антонов. През второто по време на пръв поглед играта на Берое бе по-добра, отборът задържаше повече топката, но в 78-та минута след отлично центриран тъгов удар на капитана Петър Лазаров, Веско Марчев с глава вкара единствения гол в матча. В заключителните минути старозагорци натиснаха, но така и не стигнаха до изравнително попадение. Така Пирингоца Делчев вече има една победа в актива си. Актив от 4 точки не остана на последното място в елитната ни група. Отбора намери духът, който отдавна нямаше и вярвам, че от тук нататък нещата в наша полза ще се обърнат. Излага ли Пирингоца Делчев Берое? Не. Победи го. И борбата, единоборството. Това е характерното за този терен и за този отбор. Там загубих. Питам честно, очаква ли си, че ще падне Берое тук? Възможно беше, да.